Уважаеми колеги, в рамките на урологичната дискусия на тема уролитиаза бих искал да ви представя един клиничен случай, доста по-рядко срещан в нашите операционни зали. Става дума за пациентка, която е на 60 години, която за първи път и се открива така наречената двойно дренираща система с двойно легенче и двоен уретер. При нея установихме два камъка по хода на уретера. В онази част на уретера, която всъщност е единичен. Всъщност става дума за пациентка, която има така наречената вродена аномалия Y уретер. Двата уретера първоначално излизат от двойно дрениращата система на бъбрека, от двете легенчета. На ниво около L3 L4 се съединяват в един общ уретер. Точно в лумена на този общ уретер установихме два камъка. Единия в началото на около 2-3 см от пикочния мехур и втори такъв камък, който беше точно на раздвояването на двата уретера, който продължаваха нагоре към двете легенчета. Знаете всички, че напоследък много голям процент от нашите оперативни интервенции ги извършваме чрез ендоскопски достъп с лазерна литотрипсия. Същото беше направено и при тази пациентка. Успяхме да направим литотрипсия на двата камъка и да поставим, тук беше малко по-необичайно, да поставим два стенда всъщност в двата уретера, които се разклоняваха нагоре към легенчето на левия бъбрек. В видеото виждате семиригидна уретероскопия, при която достигаме първо до дисталния конкремент, който е на около 2-3 см от остеума. След литотрипсията на този конкремент плавно се качваме ретроградно, при който достигаме до втори такъв конкремент, който се намира точно на нивото на раздвояването на уретерите ретроградно нагоре и съответно този втори конкремент се намира в самото начало на вече слетия уретер от двата уретера на бъбрека. Ще видите съответно и ретроградни снимки, ретроградна уретерография, при което изобразяваме пътя на един и на другия уретер и съответно под рентгенов контрол на края на интервенцията, след като сме проверили, че уретера и единия и другия и съответно дисталния уретер, където се сливат двата уретери абсолютно чисто и липсват конкременти. Накрая интервенцията я приключваме с поставяне на два стенда под рентгенов контрол. Ще имате възможност да зададете въпроси точно по този случай или по въобще въпроси за темата уролитиаза. Ще очаквам активното ви участие в дискусията.